Книгата Ключовият подход от Ребека Фет показва, че с правилната диета може да лекувате автоимунни заболявания ефективно и естествено, защото често ключът към здравето се крие в червата. Липсата на полезни и излишни вредни микроорганизми в микробиома води до възпаление в организма и по този начин до неправилно функциониране на имунната система. С излекуването с микробиом укрепвате червата и се борите за възпалението в неговия източник. Автоимунните заболявания са признаци на сериозна неисправност в имунната система, споделя авторката. Тя е убедена и го посочва в книгата, че можем да се борим директно с автоимунния процес, вместо просто да потискаме симптомите. Особено се фокусирайте върху възстановяването на баланса между полезните и потенциално вредните черевни бактерии – книгата е отделена специална глава за хранене, което възстановява микробиома. Как се провежда нисконишестената диета? Кои противовъзпалителни масла може да мажете, за да помогнете да се освои през кожата? Книгата «Ключовият подход» от Ребека Фет е полезна за всеки, който иска да лекува, а не да потиска проблема. За всеки, който досега не е намерил причината от заболяването му и иска да се почувства по-добре.